Здравейте, приятели! Аз съм Милена Брашева в моя канал и поредното за него видео. Днес, както сте видели, съм с сестра ми. Ще направим надявам се, интересно видео за вас. Ако се смеем, съжаляваме. Да, просто може би от 4 или 5 минути се опитваме да направим интрото за видеото. И нещо ни се получава, за съжаление. Може би от дългия период, който не сме снимали. Но в днешното видео ще направим... Познай гримо. Да, аз ще познам гримове, моите гримове, да. Ако не ги познае, ще го нанася на лицето, каквото и да е, дори и черно. Което означава, матово, че ще заприличам на плашиво. Може би не заприличаш. Ще се снимам, надявам се, накрая и ще сложа някъде снимка, ако не сте видели хубаво. Да. И така че предлагам. Да започваме. Да. Тук си държа абсолютно всичките гримове и тук имам една малка част от тях, които по принцип не нося от мен. Преди това обаче да кажем една важна новина за феновете на Гери. Казваме новината, че Гери ни обеща да си завърне канала. Да. Да си завърне канала, така че очаквайте скоро ново видео от нея. Ако има видео, ще съобщя в моите социални мрежи, така че ме следете и гледайте. Правим видеото с Гери. Хайде да започваме. Да познаваме нейните гримове, защото много ще е тъпо да й бръзваме очите, аз да й давам и... Да, ще ги познаем без това. Да, те си нейни, така че по-добре аз да познавам нейните, а в нейния канал ще ни правим нещо друго някой друг път. Така, вече започваме. Да. Започваме с първо есе това. Сега ще ви покажа какво цвят е. То почти се издава. Аз следовете няма да й казвам. Ама, ето. Нещо, което се отваря, ще е така. Айде, ми тих си. Я да ми потва. Спояве. Това не е ли спирала? Не. Колко опита имам? 3. Добре, това че е било. Значи, добре, по един опит имаш тогава, защото то ако не е друго, ще е другото. Да. Добре. Една по визита това, че е било дали ще отива. Хора, няма да пиша точки. Или, не знам, аз тия, които си ги познаваш, ще ги оставам на една страна, но не си на друга. Добре. Да стари сериозно. Се правих, че трябва да ми нанасяш. Само на едната устна ще го нанесеме, за да ако не познае... Ау, ужас. Добре, не прави сега така, както добре. Си правиш по принцип. Така, това не го е познала и го ставаме ето тук. Цвета на червилото, виждали са? Да. Ще гриш ли после колко гримове имаш и да сборуваме колко съм познала и колко не съм. Аз тези, които си ги познава, ги оставам на едно. Да, има да ги преброим и мисълта после. Добре. Продължаваме с ето това. Малко трудно за отваряне. Ето го. Опа. Това е нещо... Ясно, не знам какво, сега ще видим. Ето го. Сега ще ви покажа как седи. Доста хубаво. Ще им покажеш наистина как седи. На човешко лице. Нямам четки, в смисъл имам четки, но няма да ги дам да ги познава и не съм ги изела, така че... Всичко, което ще такувам, ще го нанасям с ръце, дори хайлайтери, пудри и такива работи. Давай. Дай ми, какво това? Ама може да го отворя. Да, може и да го помиришеш. Беше много гадно. Това според мен е пудра. Не. Такова руш. Да. Ама не аз, нали имам по един да. Сега ще видя дали ще мога да я успея да изслажа хайлайтера. А добре да ви казвай, това ще я да питам да казваш какво е. Защото, в принцип не съм кой знае колко добра. Мими, направи си... Ще сложа хора снимка от баба на Гери, ако не сте видели, да видите как бяхме направени двете. Мале! Оле-ле! Ужас, ужас! Я да видя как седи. Не си ми го поиска само на едната. Защото... само на едната. Ако не познава нещо друго. Не и кой знае колко. Мале, май се нуждаваме от мокри кърпи. Добре. И това не го познава. Мими! Хлабава ръкия си. Така, ето следващото нещо. Малко се е разтекал, но ето го. Това е нещо в мускулът. Глава. Няма да ви го показвам общо ето как седи и тем подобни, защото ако не го познаем, ще видите как седи, ама... А ти вече мазе. Това е такова в шишенце. Какво? Коректор. Не бе, мими. Добре. Стига да, какво е това? Фундютен. Мале, бая, сложих. Не го казах.
Дай си я тук. Такова най-малко. Добре, тук трябва да имаме една гъбичка. Ето. А не, а не ли има да ми я даваш? Не. То е супер разпознаваемо. Разпознаваемо. Малко ма разпознаваемо, да. Накрая ще ми направи хора една снимка. Но още не е дошъл край. Е, да, де. Така, тук половината и лицеш направим. Мими много мрази по принцип. Да ми слагат фондютени. Да и се слагат фондютени на... Особено. На носа, на мустака. И на брадата. И на брадата, да, затова... Ми слага точно където не обичам. Затова там се слага. Така, продължаваме към четвъртото нещо. Което е това. А това, че е вил как дразни. А това матово ли бе? Да. А от това кепка. Не знам дали ще дойде на фокус обаче. А, съжалявам, че посмършвам, просто съм болен. Така. И това се отваря. Ето и това. Ще да кажа какво е. То е доста бяло. И малко по-неразпознаваемо от моя такова. Да, бе, откъде знаеш? Мими, ако и това не го познаеш... Това може да предположи две рапти да си избера едно. Да. Значи това е коректор или спирал, ама спорта не е коректор. Браво. Е, първата. Едно нещо. Ето е, че вилче беше познато, ма нали имам един начин и не се брои. Ето, сега още едно. Ето ви показвам вило и на вас. Няма да мога да изписвам какво... Какво ето, че... се вижда, като... но съжалявам. Малко подсказаха, ма. И то, то повече ти неща. Това е спирала. Браво. Също и спирала не обича да се слага. Да, и по-добре, че я познахме. Тя има още една, така ето... че нищо не се знае. Не, ми може от втората ми не е тук. А, така. Така, ето и това, което е щупено поради на мими нещата. Е, това може би сещам какво е, ма. Ма няма да го отваря, защото ако го отвориш... Е, няма да го отворя, ще го отворя по щастието. А, не, това е... Е, това не са ли сенки? Мими не. Добре, това е руж. Нали? Пудър. Има още време до ружа, до сенките. Защо не познах? Така. Няма нищо. Имам духове, имам още опит. Майко, аз ще стана на по-силно. Но това вижда ли са като ми слагаш? Личи ли въобще, че нещо имам на лице? Е, мими личи. Не, аз къде да знам. Така, поражавам ми към... Не знам си вече кое положих нещо. Не знам я. Така, ето го. А, ти първо на хората забравих. Дай го. Сега, чакайте. Ето го да видите хубаво. Доста хубаво е. Аз съм много доволна от него. Това не е продуктово позициониране. Да, помежду другото. Само да кажем. Така, ето и като цяло марката. Но да виждате, защото не мога да я изпиша. Все още не съм се специализирала толкова, така че така, съжалявам. Мими. Благодаря, това не е ли... И трябваше да имаме някакъде тук чечка. Не, мими. Не знам. Е, нали имаме един опит и без това? А, така, това са сенки. Слъйме на мими един от най-тъмните цветове. Добре, що трябва на за наказание, че не позна. Мисля да изложим ето този. Черно направо, да, че. Ето този тук. Най-траво. Лилавото. Лилавото не е ли хубав цвят? Лилавото не е лилавото, съжалявам. Как го каза? Май казах лилаво, не знам. Затвориш хубаво очите. Ти не ли само на едното? Исках да кажа окото. Значи ако не беше познал коректора, знаеш колко хубав грим щеше да стане? Ау, как по дета? Нали нямаше щетки? И я да ви да я намерих. Така, това пак не го позна. Четки оставаме тук. Още малко останаха. Ето това. И ето го и тук. Да, може да накрая, че... като ако го познае. Това е лобар, като маркиров, как беше? Където му казвам, че е маркер. Такова, къде слага е тук, май.
Ни ми бе, не. А, такова... Айде, казвай. В коректо... Три... Хайлайта. Две... Не знам, коректо. Едно. Значи това е молив за усни. Как се прецакам. Който май няма да я го слагам, защото не е подострен. Не знам а, защо. А, има ли острилка? Ими, някъде трябва да има. Ау, какво е тисна за носа. Чакай. Ау. Мие бе задръж. Ими много мрази моревите за усни. Да, защото... Буде. И ногтите и в момента. Значи на Мими всичко... На Мими абсолютно всичко и буде. Не. Така, всичко. Това пак го не познай, това и то не го познай. Това само спиралата и коректора. Не, Мими... не е спиралата и... И коректор. Нещо друго, коректор ли беше? Да. Това ли ще познавам? Да. Ето това е следващото нещо. Може да си го отворя. Чакай първо да го покажа, дай. А, добре. Ето. То ми падна в хаката и аз го хванах преди вас. Чакайте само малко. Спойдай. Аз сега пак си избера между 200 го... Това е пудра. Мими. Или руш. Руше. Руш. Ех, мале. Браво, и аз тук и подсказах. Е, кога ми подсказах? Кога не е пудра? Мими, то това е така. Тук е изпросено, сега един път не може да е изпросено. Ето го и следващото нещо, което ми е от доста време. Не ми се брои. И то не е... Да бъде честна игра. И то не е подостър. И това пак е някой молив. За очи само, че. Така, ето го и това тук. Това е молив за очи? Не знам, се появи. То доста е разпознаваемо. Ти каза, че не е подостър, но... Една такова четка. Това е молив за очи. Молив за очи с четка. Ако те знам тогава за устното, не ме за какво да е. Молив за вежди, приятели. Ех. Ема все пак половин точка заради молива. Ама ние така един, че не пишем точки. Така че няма проблем. Нейните вежди не съм ги обирала от доста време. Та хора ще се разкръси скоро. Но просто тя си е красива и без... Без да ми ги обират. Да. Аз също не го познал. А, така. Рожа, служи ли го при непознатите, що цепат не, от честна игра? Не, не, не. Дама, нищо една точка от мен. Така, следващото нещо. Колко ще остават? Мими, не знам. Тука Мими пак... Тука Мими пак ми го е съсипала, но... Както и да. Ето, сега ще кажа и... как седи. Така... Аз ще го позная. Тя... Накрая, като го познаеш, ще кажеш. Това е моето любимо черви. Да, това не е моето. Ама искам да ми го нанесеш, може ли? Не. Щом си го познал. Еми да, ама все пак. Така, продължаваме към още едно нещо. Повече да приличам на пушил. Ето. Това ми беше много хубаво. Това, докато бях бяла, го ползах, но сега... Сега вече черния не го ползвам. Сега вече не просто не ми отива, заповядай. Я. Къде, къде? Ох, това е такова... Това го знае какво... Такова фондюте ли? Фондюте ли е това? Червил, Мими, червил. Просто си... Да, бях бяла и аз... Помешал съм на Мими това червил ти. Мислях да го кажа. Какво си мислила да кажеш? Червил. Така, продължаваме към още едно нещо. Има и една малка четка. Така, ето. Това последното ли е или не? Ще кажа след това и марката. На Impala е. Ето го. Ало, това матовото червило много лепне. Дразни. Ето го, как ще се чиста. Въобще не зная. Гери ще поеме инициативата да ми изчисти. Повядай. Благодаря. Това пак е червило. Добре. Така, нещо, което търсех прекалено много време и накрая се озовал в някъде сърчето ми. Ето, да го видите.
Между другото, ние сме правили подобно видео с Гери за Хелоуин с грим. Някъде ще го сложа да го гледам. Помежду другото седим доста по-хубаво, ако миг не го познаеш, ще покажа как. Ама то няма как да покажа как седи. Дай. Защото, накара ще кажа защо. Това е спирала, не е ли? Или червиво? Не знам. Колебата да го отворя? Да. Но внимавай, че леп. Аз си казвам, внимавай, че лепне, тя направо четката си пипа жената. Ние бе. Това е червило. Добре, то гланц, то аз пак исках, се прием. Аз исках да си го наложа, да си дали му е корава такава будеща че. Може ли да му е кърпичка? Ще се надавам. Да повярвай. Благодаря. Моля. Така, малко се поистапахме, но няма проблем. Следващото нещо. Така, нещо, което тя много обича, но не съм сигурна, че няма седи. Какво е? Нещо, което се отваря. Така, ето. Нагоре. Мирише на кокос. Много хубаво. Хора, видяхте ли би ми как се прозява? Не се прозява. Аз пак ще си го отворя. Това че е бил. Не. А какво е? Помисли си. А, гланц? Да, ама. Ето. Mm-hmm. Да. Благодаря. Мале. Да правя ли така ли ми? Не. Заповедай, направи, че си го оставам. А, това си ми е подарък да ме. Или чакайте, ще го оставя тук. Добре, че това ще бъде всичко. Сега се преткам. Нас хайде, и видеото ни. Надяваме се да ви е харесало. Ако това е така, знаете как ще да ни подкрепите. Като да дадете палец нагоре. И се абонирате за нашия канали. Към канала на Гери ще има линк долу в описанието, както и карта някъде. Не знам къде аз не мога да ги... Тук или там. Как ги посочваш? Може ли да ми покажеш? Ами, ето така. Дай седи на пръса. Изпрани. Или тук, или тук. Не знам къде ще видите карта, така че благодарим ви, че гледахте. И да кажем като за последно, една новина. Гери, сега я кажи на хората. За какво? За маникюра. Гери, да, си направи маникюр. Направих си маникюр и... Ако искате и вие да изглеждате така добре и сте от нашия град, може да се свържете. Може да се свържете и инстаграм ми ще е долу, ето вижте ми другата ръка. Тъй като го правя с лакове си, не с гел и с тем подобни лакове си и изграждане. Моя лак ще бъде направен скоро и ще бъде публикуван. Ето тук се улюпи на средния и на палеца, тъй като преди да започнем да снимаме видеото, ги направих. Да. Да, иначе не, тази ръка много ми харесва. Също така ми огираш. Формата я правя каквато вие искате. Мими, не се смей. Не се смея. И така, приятели. Това ще бъде всичко от нас, пак казваме. Довиждане. И много целувки. До следващия път.